Дойде дългоочакваният момент да тръгна за Барселона и да направя това, което реших преди много, много време, но сега му дойде момента. На летището съм. Вълнувам се изключително много, защото първо, че не съм била в Барселона от 2 години. Моето любимо местенце, където изкарах 15 години. И второ, за операцията, която ми предстои. Как си обичам Барселона. Тук направих голямата глупост да поставя импланти преди 6 години и нямам търпение, честно, да ги махна. Броя часовете. Физическото неразположение на тялото е сигналът, че природата му е нарушена. Когато красотата започне да става пречка за най-базовата човешка нужда като сънят, значи цената е станала твърде висока. Сега събирам багажа за болницата с голямо вълнение за едно ново начало.